фаворити за директна промоция в Ебет Лига. Точно в този момент е дал начало на срещата. Но сега първа възможност за Литекс. Топката дали премина голлинията? Не. За сега поне такива са индикациите от... Ще видим сега повторението. Дали топката все пак премина голлинията? От гледната точка, която аз имам от това повторение, както и вие, уважаеми зрители. Все ми се струва, че топ търси той своя капитан. Намира го. Прекрасна изява на Александър Капитанов. Центриране на Илиан Капитанов. И втори пореден удар, който Димитър Пангев се налага да спасява. Я виждаме още веднъж брилянтната игра на Илиан Капитанов. И Сулейман Абдулганио отправи изстрел с глава, но той не затрудни. Вич, Илиан Капитанов, добро овладяване на гърди, което дава възможност за развиване на бърза атака. Кофрета обаче му отнема чисто, според главният арбитър, и Димитър Иванов освобождава си пространство за изстрел. Димитър Иванов, блокиран бе, той не е в най-добрата възможна ситуация, позиция в класирането. Сега обаче центриране на Димитър Иванов и се размина. Успяха да се справят и с тази неточност. Футболистът Вячеслав Иванов, сега обаче Аспарух Смилков. Шут на Аспарух Смилков над вратата. Успя Мариан Вангелов да се освободи от опеката на своя съперник и да търси Димитър Иванов, който има възможност да отправи изстрел и го прави. Първа на мен. Тасилов Чанли, Абдулганио, Камила Мозанов, Александър Ангелов с опит за центриране. 1-0 за Литекс. Илиан Капитанов открива резултата в читата тук в края на полувремето. Буквално заспаха всички футболисти в бяло, заедно с вратаря. Топка, която бе отправена в една зона, която много треньори определят като изключително опасна. Тази между стандартна ситуация имаше главоболия за гостуващата отбрана. Удар сега право в ръцете на Димитър Пангев. Матия Пелович мисли. За пореден път успява да отнеме и да избие топката, за да може тя да попадне в Иван Иванов, който намира Илиан Капитанов. А това ще бъде може би червен картон. Но е жълт за затоства. А от повторението сами се убеждаваме в това, че Атанас Карачоров определено и комбинира с Александър Ангелов. Дълга топка за Касов. Задържан е той. И отсъдено. И отсъдено нарушение. Прибързва с опита си за изнасяне на топката. И я губи именно в такива зони. В опасност до своята врата. Сега добро подаване на Абдулганио. И ключова намеса на Димитър Панг, за да предотврати, освен асистенция, Александър Ангелов да запише и гол на своята сметка в днешния двубой. Определено най-интересната ситуация и положение през втората част. Мариан Вангелов. Ще съжалява ли Литък за този пропуск? В този момент и за сега не. След като опитът на Кофрета да комбинира със свой съотборник бе неуспешен, а футболист на оранжевите в момента остана да лежи на терена, изпитвайки Абдулганио. Подаване към Илиан Капитанов. Възможност за Литекс да реши всичко в тази среща. Тежко докосване от страна Капитанов, което не позволи нито да отправи изстрел, нито Танас Димитров бе последният човек, който игра с топката. А в този момент
Кристиан Тодоров узаконява успеха на Литекс. Успех дошъл трудно, но не може да кажем и незаслужено, след като Ловчан Ли през цялото време контролираха срещата, създаваха по-чистите голови ситуации.